Как да работим правилно с динитрол? Днес правим едно Peugeot 407, което има много малко ръждички. Искаме да ги обработим много качествено, така че да го запазим за дълги години. Първата стъпка, разбира се, е почистване на ръждата. Колкото може повече, толкова по-добре. Не е нужно да се прекалява, просто да се свали горния слой, за да може да проникват химикалите навътре. Така, следващата стъпка е МЛ. Динитрол МЛ. Това е много мощен инхибитор, който прониква в ръждата, стига до метала, изгонва влагата и спира всякакви корозивни процеси. Неудобството е, че трябва да се изчака 24 часа. Ето тук вече сме изчакали 24 часа. Производителя в инструкцията казва, че трябва да се пръска много слабо, на мъгла, съвсем леко, да не се наслоява. Идеята е следната. Когато се наслои повече материал, след това следващия започва да се плъзга. Ето го тук е мазно. Този излишния материал, ето тук е ламарина, боя, тук не е проникнал и той остава отгоре, няма къде да отиде. След това, когато се пръска следващия слой, той пречи и може да го хлъзне. А тук, където има нужда, материалът е изпит, дори е сухо. Ето тук може да го видите. Там, където има ръждата е изсмукала динитрол МЛ и дори е суха. Затова какво правиме? Пръскаме си хубаво, както трябва. Пръскаме си качествено, за да може там, където има ръжда, тя да си го поеме. А там, където няма ръжда и е останал отгоре, преди да пръскаме, много важно е да го забършиме. Ето така с един обикновен парцал забърсваме излишното. Това, което е пропито в ръждата, то ще си остане там. То няма къде да отиде. Така. И най-сигурният вариант, който съществува, е втория слой да бъде от динитрол 3125. Динитрол 3125 всъщност пак е МЛ, само че в него има сухо вещество. Ето го как изглежда. Много е важно да го разклатиме добре, защото ако почнем да пръскаме, първо ще излезе сухото вещество, така гъсто, като излиза много гъст материал, който няма ефекта. Когато се разбърка, той се смесва с динитрол МЛ и го нанасяме. Ето, тук сега ще го нанесеме. Първата ръка винаги е тънка, не бързаме да наслояваме. Много е важно обаче да знаем какво се случва в момента. Така,